Глава 21. А Господ, както беше обещал, си спомни за Сара. И Господ изпълни обещанието си към нея. Сара зачена и роди син на Авраам в старините му, в определеното от Бога време. Авраам нарече с името Исаак сина си, който му се роди от Сара. На 8-я ден Авраам обряза сина си Исаак, както Бог му беше заповядал. Авраам беше на 100 години, когато му се роди неговият син Исаак. А Сара каза: смях породи у мене Бог. Който чуе за мене, ще се разсмее. И добави: кой би могъл да каже на Авраам: Сара ще кърми деца, защото родих син в старините му. Детето порасна и го отбиха. Авраам даде голяма гощавка в деня, когато отбиха Исаак. Сара видя, че синът на египтянката Агар, когато тя беше родила на Авраам, се присмива. Затова тя каза на Авраам: прогони тази рубиня и сина й. Синът на тази рубиня не трябва да получи наследство заедно с моя син Исаак. Авраам изживя това много болезнено заради сина си Измаил. Но Бог каза на Авраам: не се огорчавай за момчето и рубинята си. Постъпи така, както ти каже Сара, защото твоят род ще продължи чрез Исаак. Но аз ще направя сина на рубинята родоначалник на цял народ, защото той също е твое дете. Авраам стана рано сутринта, взе хляб и мяк с вода. Той ги даде на Агар, като ги сложи на рамото й. След това й даде и момчето и я изпрати. Тя тръгна, но се заблуди в пустинята Вирсавия. Водата в меха обаче свърши. Агар остави детето под един храст. След това се отдалечи колкото един хвърля стрела, защото си каза: не искам да видя как детето умира. И като седна насреща, тя заплака с висок глас. Но Бог чу как плаче детето и Божи ангел извика от небето на Агар: какво ти е, Агар? Не бой се, защото Бог чу гласа на момчето от мястото, където е то. Стани, вдигни момчето и го хвани за ръка, защото аз ще направя от него родоначалник на голям народ. Тогава Бог й отвори очите и тя видя кладенец с вода. Отиде, напълни меха с вода и даде на момчето да пие. От тогава Бог не изостави момчето. То порасна, засели се в пустинята и стана стрелец с лък. Засели се в пустинята Фаран и майка му доведе съпруга от Египет. В същото това време Авимелех, съпроводен от военачалника си Фихол, каза на Авраам: Бог е с тебе във всичко, което вършиш. А сега закълни ми се тук пред Бога, че няма да постъпиш коварно нито с мене, нито с моя син, нито с внука. Както аз постъпвах добре с тебе, така и ти ще постъпваш с мене и с земята, която те е приютила като пришелец. Авраам отговори: заклевам се. Тогава Авраам се оплака на Авимелех за водния кладенец, който му бяха отнели Авимелеховите роби. Но Авимелех обясни: не знае кой е сторил това, а и ти нищо не си ми казал. Чувам за това едва днес. Тогава Авраам взе дребен едър добитък и ги подари на Авимелех. Така двамата сключиха съюз. Авраам отдели 7 женски агнета от стадото на дребния добитък. Авимелех запита Авраам: за какво са тук тези 7 женски агнета, които ти си отделил? Авраам отговори: вземи от ръката ми тези 7 женски агнета като знак на това, че аз съм изкопал този кладенец. Затова Авраам нарече това място Вирсавия, понеже там се заклеха и двамата. След като сключиха съюз в Вирсавия, Авимелех заедно с военачалника си Фихол се завърна в филистимската земя. Авраам насади в Вирсавия свещена дъбрава и призова там името на Господ, вечния Бог. И живя Авраам в филистимската земя като странник дълго време.